възможно повече попадения, разбира се. Дълга топка в предни позиции. Там Пархоменко се размина с нея в първия момент. На фона на високия си ръст, малко изненадващо. Белоруски централен бранител не успя да играе с нея. Това е в миналото. Сега Илияш Франко. Топка в наказателното поле. Удар към вратата, спасяване. Ето го първото опасно положение. Докато ние гледаме атаката от преди секунди. Отлично разиграха топката домакините с добър пробив на Илияш Франко тук. Мамадо Диало. Не успя при първия си опит. Сега повторен такъв. Доста по-добре беше второто центриране, след това опасен удар на Хосе Гаегос и добра намеса на Димитър Шейтанов. СК 1948 се наложи да спасява, показа, че внимава. Не успя да отрази удара на Хосе Гаегос. Като мина, трябва доста бързо да се придвижи към центъра на атаката. Именно към него е сега подаването. Какъв пропуск на Мамадо Диало. Прямо тези, които излязаха на Хюе Фарма Арена в Разград срещу Лудогорец и загубиха с 0-3. Петър Маринов, чиято промяна вече споменахме, и Петър Витанов. А за това, което говорихме преди малко, вече е факт. За по-малко от 30 минути, като две от тях му донесаха с жълти картони. Вратца посрещна топката, след това претенции за игра с ръка, неотсъдено нарушение. Борислав Цонев залага веднъж. Ето сега центрира удар, след това на Илияш Франко. Страхотна намеса на Марин Орлинов. Може един пропуск обаче на тяхната сметка. И бонус точки на тази на Марин Орлинов. Макар и само с 9 полеви играчи, гостите от Враца много добре се защитават. Йовичевич сега успя да избие в първи момент топката. След това последва удар на Йоан Манян. Виждаме, че е Илияш Франко и в крайна сметка тя премина на сантиметри от дясната града. А това бе и последното интересно положение за първите 45 минути. След едно по време игра с изключването на крилото Девитака. Може би заради факта, че Борислав Цонев има и жълт. И Мартин Смоленски. Споменахме вече за липсата на Кристиан Малинов, който е контузен. Няма го и Мартин Стойчев. Сениса Нянк пък вече се появи в игра, но започва от резервата скамейка. Сега опасно положение, удар в гредата. Цялото ляво крило оставено изцяло на действията на Огнен Гашевич. Пас за Драган Гривич, който върши топката в наказателното поле. Удар, спасяване или играч на Ботев Враца успя да избие пред гол линията. Ето го повторението от преди малко. Дали пък не бе в положение на засада Драган Гривич. Нямаше вдигнат факт на... И другият човек от състава на ЦСКА 1948, който имаше жълт картон, също е заменен. Но още един удар и още едно спасяване. Тук нисичкия Давид Ака отправи удара. В крак на негов съотборник. Топката все пак излезе в ъгов. Гашевич центрира. Остра топка. Атанас Илиев успя да я посрещне и в крайна сметка тя се озова в мрежата на Ботев Враца. Мамадо Диало се радва, но дали той успя да все пак да прати топката зад гърба на Марин Орлинов. Ето, че крепостта на Ботев Враца рухна 20 минути преди края на редовното време. Претенциите от страна на гостите са за нарушение в атака. Сигнал не чухме, но разбира се, хората в ВАР буса, Мартин Великов и Кристиян Тодоров, ще разгледат ситуацията много изкъсо. Наотпред и двамата капитани Бруно Жордал и Даниел Генов.
Даниел Генов обича мачовете срещу ЦСКА, има немалко попадения срещу армейците, но за него задачата днес ще бъде много сложна. Ето го Христо Янев точно от двубоя срещу Ботев Враца под околчица през есента. Бе неговия последен начало на врачани. Веднага след това той пое юздите на Ботев Враца там, където пък сега е Тодор Симов. Гледаме и стартовите състави на двата отбора, стартирайки от избраниците точно на Христо Янев в формация 4-1-4-1. Фьодор Пулхов застава на вратата. Четворката пред него, отляво надясно Анджел Мартино, Теодор Иванов, Умбар Делова и Давид Пастор. Дефанзивен полузащитник най-близо до линията на бранителите ще бъде Бруно Жордао. По-офанзивни пред него Петко Панайотов и Максе Бонг по крилата. Техните места стъпват Брахими, Джеймс Ето, Иван Торицов, Албекова отляво, Иван Горанов, отдясно Владислав Найденов, вътрешни полузащитници Радослав Цонев, Антуан Стоянов и Мартин Смоленски, а на върха на атаката застават Даниел Генов и Мартин Петков. Тази топка е изрита напред и ще бъде достигната от Мартин Петков, който сега излиза сам срещу Пулков. Удар сега на Мартин Петков, топката минава в страни. Какъв пропуск за Ботев Враца в 5-та минута. Бързо възнаградено, но тук Мартин Петков остана на сантиметри от целта. Разбира се, имаше варианти да комбинира свой съотборник, но за един нападател излязъл на толкова... Преди около месец Мартин Петков успя да се разпише срещу клуба, чието юноше. Тук говорим за Левски, а сега може да го направи срещу вечния съперник на сините. Все пак опасността не е преминала. Ето го и подаването, той е около дуспата. Получи се карамбол в наказателното поле. Все пак, Теодор Иванов. Сигурно двубоите срещу Ботев Враца са малко по-специални за него. Тъй като точно там той прави своя дебют сега. Удар сега на Лео Перейра. Точно в тялото на Любомир Василев. Неизменно започва като титуляр. И по мнение много фенове на Ботев Враца става добри впечатления. Максе Бонг. Петко Панайотов сега може да шутира. Удар на Панайотов. Топката мина много опасно, но няма гол за ЦСКА. Пиедрита. Сега Жордао. Продължава движението си Жордао. Пасен удар, който лети в страни. Дали пък през второто полувреме Христо Янев няма да заложи и на него, и на Йоанис Питас едновременно на терена. Анджел Мартино. Шут сега на Мартино. Спасява на Любомир Василев. Пази ето този човек, Анджел Мартино. А това е ситуацията от малко по-рано. Получавам информация от колегите, че минимално добавеното време на първата част ще бъде 2 минути. Анджел Мартино, майсторски елиминира Владислав Найденов, центриране на аржентинеца, удар сега към вратата. Няма гол. Топката се спря в мрежата, но от външната и страна шута бе на Лео Перейра. В хода на тази акция много майсторски бе елиминиран. Въобще не може да се отрече на футболистите в червено, че след по-трудните първи минути правят непрекъснати опити, но към момента те не водят до резултат. След 45 минути на терена Ботев Враца и ЦСКА се оттеглят към съблекалните при резултат 0-0. Точно пък те и не оставят кой знае колко възможности на една от звездите на ЦСКА, която видяхме преди малко в кадър, а именно Леандро Годой. Това, което виждам, няма промени в съставите, така че отново ще преминем през тези 22 на терена за ЦСКА. Вратар е Фьодор Пулхов, Анджел Мартино, Теодор Иванов, Умбар Делова, Давид Пастор, Бруно. Втората половина на първото полувреме, когато Ботев Враца успяваше да отнеме топката. След това не се умяваше да задържи, а сега перфектна възможност пред Годой. Но топката бе спряна от футболист в бяло по пътя си към вратата. Точно от отношението не бе доволен специалиста след сблъсък. Но Ботев Враца ще трябва да издържи още около 25 минути. Разбира се, смятайки и добавеното време, защото ЦСКА ще продължи да атакува. И при поредната атака армейците отбелязват в 69-та минута крепостта на Ботев Враца рухва. И тя рухва под натиска на Леандро Годой.
Край на поредицата от двубой за аржентинеца без попадение. Алеандро Годой демонстрира, че определено умее да бележи голове във важните моменти. Ето го и моменталният ефект от влизането в игра на Джеймс Ето. ЦСКА в ново нападение. Лео Перейра в наказателното поле. Шут на Лео Перейра. 2-0 за ЦСКА. Но има и вдигнат флаг. Хубава атака в червено, но бързо бяха туширани страстите на футболисти и на фенове. А ние естествено очакваме повторения. И всяка